Давай. Здравейте, ние сме Staying TV. В този клип ще направим The Baby Food Challenge, или иначе казано предизвикателство с бебешка храна. Първото, което ще опитаме е с асорти банани. Не знам какво е, но... Аз ще ги отварям. Да. О. Мислех, че е по-хубаво, както... Това е гати водното. Добър ден. Стой, не папа. Добре. 3, 2, 1. Има вкус Малко будкаво. на... Има вкус на моркови. Я пак. Да, още един път. Хубаво е. Не е лошо. Следващото. Това ще е последно, аз ти казвам. Да. Всъщност избрахме 3 произволни, не сме си ги избирали по вкус. Да. Следващото е пюре от кайси. Дай да го отворим, или ти. Леко ще го отвориш, внимавай. Това ми изглежда като канела. Оу! Та канела ми се заби в мозъка. Стой мирно. Пази го, пада. Да, падна вече. 3, 2, 1. Безвкусно. Оу. Чисто безвкусно нещо. Мен не ми харесва. Ау. Май аз пак си взем. И аз сама не ми харесва. Мислех, че ще е по-хубаво. Добре. Беше с кайси, а сега най-гадното, което може би взехме. Пюре от картофи с ориз и мляко. Сега ще ви покажем колко хубаво изглежда. Красота. Поне другите беха водни. Да. Ти си първо. Път на дамите. Благодаря. Божечко, това твърдо. О, божечко. По-малко. Стой мирна, не папай. Да, не, чакай папай. сега. На здраве. На здраве. Айде на здраве. 3, 2, 1. Бе. Ти сериозно ли? За всички бебета, които гледат това клипче, не дейте да ядете. Бебета? Да. И за всички хора въобще, не дейте да ядете. Охо, ужас. Аз си мислех, че с кайси, с банани ще е хубаво. А то с кайси се оказа безвкусно, а с картофи, риз и мляко и още по-гадно. Пак ли ще се вземеш? Красота, нали? То Специално само така за изглежда вас. за тези, които мислят, че е хубаво. И пак си взе. Нали е ужасно? Водичка. Плаче ми се бърже. Ама аз 3 пъти за щастие. Не, стига толкова. Аз един път, а пак е защо си. Вземи си го това нещо. Благодаря, да го оближай. Значи, ближи го. Ужас. Сега да видим. Искам да си избереш, затвори си очи, обърни се. Добре. Искам да си избереш едно от трите, аз ще ги разбъркам. Ти ще ми кажеш кое от трите. 1, 2 или 3. 2. Обърни се. Айде! Ти сериозно ли? Да. И какво трябва да го пробвам? Ще ядеш? 3 пъти. 3 пъти? Да. Каква лъжичка? Ота си, айде, ама да го глътнеш. Айде. Можеш. Мога. Какъв късмет. О, ще видиш ти. Гнусно. Много гнусно. Той ме измъчва. Престани! Красота, нали? Дали е много
Прекрасно е, направо. Не дей да кашля сега тука. Излагам се. Не дей така. Я още два пъти. Айде. Направо ми сложи носа в бурканчето. Давай, айде. Ая. Развалено. Яш. О, хора, това е отвратително. Бебетата как го ядат това нещо? Като тебе. Айде, яш. Аз ям. Мисля. Айде. Браво, мами. Айде още един път. Вода позволя ли? Не. Забране. Аз ще пием. Вместо те виж. Добре. Гадняр. Ау. Как е на вкус? Прекрасно е. Така. Това да се чува. Айде сега ще. Айде. Избирай там. Сложи виж ти. Не мога. Чакай сега да го затвориме. Чувам да. Знам къде е. Давай. Чакай. Чакай. Избирай. Две. Сериозно! Най-хубавото твоето! Ето. Две. Две. Честито. Колко пъти искаш да ям? 3. Аз почти си пина вода. Гледай, най-големата лъжица. Виж. Красота. В момента Слави се наслаждава на най-хубавото, което май се струва най-къдно. Айде. Леко. На здраве. Ще посипеш камерата. Педро. Какъв Педро? Така. Изглежда най-хубавото беше с асорти банани. А най-гадното? Най-гадното, което не ви го препоръчвам, ако искате да опитвате, ако... Всички са на Ганчев. Това не е. Вижте нещо. Колко е добро. Браво, все пак да кажем. Чао на камерата. Това беше от нас тейните видео следващия път.